вече хора, аз съм бил и днес ще правим клипче с FIFA. И така, почваме. Хора, и ги чувате, те стоят там. Научили се даскало тъпка, да се скуржа. Да. Чакай да се роди, ще справя. И това момче... Аз съм 113, имам YouTube канал. Моля се абонирате, казва се Веселин Георгиев на български. Да. И той има в FIFA. 113 обара. Да, съм 9. Ако искате, казвам се 137596. Да, после ще... И трябва да съм с 150 лева. После ще ви покажа... И да, в момента матчът започва. После ще... На Богомил състава не е лош. Балон дор му дара. Шут? Това беше красиво. Да, това беше красиво. Само хайде. Там е така. Ето. Брат, къде е? Брат! Сега боли. Чай ще видим се. После ще ви покажа неговия YouTube канал и всичко. Вот, къде е? Тук чай, да. А намалете с чалги, бе! Много далеч. Гойо! Няма, бе! То си е добър по него, вярно. И хора си... Хора, почакайте левка. Почакайте левка, хора. Пича, левна! Чакайте, хора, не е сигурно. Не е сигурно, хора. Да. Не е сигурно. Пича, що левна, бе? Чакайте, хора. Не. Да, почакайте левка. Почакайте левна. Левна ли? Почакайте левка. И аз да левна. Левна, да. Добре, да, бе. Няма да се... Само добре. Хора, не съм се изчувала много добре. Просто... Добър се, бе. Аз играя И сега играта от подам на година. Дебеле. Дебеле не можа да взема. Защото аз съм видяла. Играта игра от година. Просто... Не фаул. И само хора да ви кажа, аз няколко бих 4 на 1 и ми карах с странична ножица. Да. А как ги правиш, че страшно, бе? Ами, дигам се неко. Ами, има един фин дъгичка, като се дигнеш. А, да. Като не вкараш с странична. Виж го, виж го. Ако сте правили този лапис лайф, Колечко. А сега подава от Тоско е... Коман, Коман. Депал, Депал, леко е. от Атлетико Мадрид. Сега играе. Така де. Демеле и гол. Едно. Не беше толкова яко, не знам. Добре да е английски поне. Английски е, знаеш? Да, бе. Ще ми супер. Ето ни първа модел на Богомил. Може да следвате в TikTok и в YouTube. В TikTok се пише Богомил, само Богомил. После ще ви покажа неговия YouTube, TikTok, Instagram ще ви покажа. Всичко само там. Само да лайкате И да лайкате, и да се абонирате, и да ударите камбанката, защото когато да пуснете лайка. чуете, когато ударите камбанката, да ударите хайп, когато ударите камбанката, когато кача ново видео, то ви изпраща. Хора, само ви казвам, които се абонират за канала ми и дали на всички видеа лайк, на всички клипчета лайк, и ще се лайкна за неговия канал. Ако има де. Да, ако имате. Чао. Хора, Дембеле на Фран Гарсия, това беше на световното клубно първенство. Хора, чакай да подаваме. Защо бе? Абе, много тъпо е. Хора, приятеля ми сега ще играе. Да играе, ма чай да се виждаш на камерата. Виж камерата. Чай се. Хора,
не съм за подигравка, много съм добър. Не, що не видяха гола, после ще го покажа. Чули? Те го видяха. Те много изчакват, разбираш ли? И последвайте в Instagram и в TikTok и в YouTube. Рецете subscribe и на него, на моя приятел. Не, виждаш. Тук какво се виждаш? Чакай, не ти бъра. Ама, пречиш на камерата. Пречиш на камерата. Да, Добре, не искам. чакай. Чара го видите. Тихо да пече! Ще му подкътни факти. Ще им подкъпи. Добре. Чай. От тука. За малко се Хора, това напишете в коментарите, ако беше хубав удар, но... Хубав беше. Той, да знаете, той е футболист, той тренира в Ябо в Лъка Арена. И сме набор 2016. Дай малко ясно. Дай да се видя това да е ясно. Давай. Ще. Ама пак високо правиш. Не искам. Чакай. Дебеле. Да. Как го направи този финт? Напишете фадъра Яго. Аз ще да вкара същия. Обаче... Хора, направо да вратата, това ви казвам. Ама далеч. Направо да врата се довърши, хора. Оля, още малко ще да удари вратаря, бе. Я, край на матча и ще ви покажем нещата. Край на матча. Хора, ето акаунта му. Вижте му клипчетата. Вижте какъв гол вкара. Вижте. Вижте, видях? Вижте колко